Светия апостол Павло, до Коринтяни чтение. Да внимаваме. Братя, когато бях младенец, като младенец говорех, като младенец мислих и като младенец разсъждавах, а като станах мъж, оставих младенческото. Сега виждаме смътно, като през огледало, а тогава лице с лице. Сега знае до нейде, а тогава ще позная, както и бидах познал. На днешния празник честваме паметта на светите страстотерци и Юлита. Може би малцина от вас знаят тяхното житие, но те са пострадали по времето на най-силните гонения срещу християните. Като свети Кирик е бил 3 годишен, когато е пострадал за Христовото име. От древни времена християните са имали този свят обичай да почитат паметта на мъчениците, пострадали заради християнската вяра, като се събирали на техните гробове. И в тяхна чест и памет споделяли и храна, като всъщност храната, която споделяли, тези, които били по-заможни от тях, давали на тези, които били по-слаби и по-немощни от гледна точка на социалната стълбица. Какво пеци ще я даде? Къде е китката? Добре. Китката нямаше ли тук китка? И тази традиция продължава и до днес. Затова нека да помниме и ние като древните християни, че както сме се събрали сега тук, за да споделим тази храна, ние сме се събрали, за да почетем тяхната памет, паметта на мъчениците Кирик и Юлита, а не просто да приеме от благословенната трапеза, да се нахраниме и да се отидеме по живо и по здраво. Защото ако не почетем подобаващо тяхната памет, то тогава ние нищо не сме направили, само сме дошли да се наедем, което всъщност не ни прави християни. Затова бъдем за Господа, брати и сестри, когато пристъпваме към храната, която ще бъде раздадена, нека да пристъпваме с ред и нека да помниме, че тя не е за наяждане, а тя е просто за да споменеме паметта на мъчениците. И гледайки на тях и на техния подвиг, гледайки на тях като на такива, които са прославили Бога като негови приятели, да възжелаем и да пожелаем и ние, по техния пример, да бъдем приятели на Христа, за да можем наистина с чест да се зовем християни, а не само с уста да изповядваме това име. В Светото Евангелие, в Новия Завет, едно от посланията, Свети апостол казва: със сърце се вярва, а с уста се изповядва за спасение. И тъй, за да бъдем спасени, ние трябва със сърце да вярваме и с уста да изповядваме. Защото ако само изповядваме с уста, а не вярваме с сърце, само раздвижваме въздуха. Защото да изповядваш името Христово и това, че си християнин,
Не е просто да кажеш, абе аз съм кръстен, а наистина, както чухме и от евангелското четиво, и по време на утренната, и на светата литургия, това означава да следваш Христовите заповеди, да бъдеш покорен нему, той да бъде твоят Господ и Бог, според изповеданието на светия апостол Тома, според изповеданието на света Мария Магдалена, според изповеданието на всички свети, според изповеданието на мъчениците Кирик и Олица. За да можем наистина да изповядваме, че Господ Исус Христос е наш истински Господ и наш истински Бог, а не просто с уста да раздвижваме във въздуха. Това трябва дълбоко със сърце да го вярваме. И тогава тази вяра, това доверие, това упование, което имаме в Бога, то ще проличи в нашите дела. А вяра е това да уповаваш на Бога във всички мигове, във всички случки на твоя живот, във всеки един момент да разчиташ на Него, да се оставяш в Неговите ръце. Трудно е това дело, защото много често ние по-човешки искаме да контролираме всичко около нашия живот. А вярата е точно обратно. Това означава да оставиш друг да контролира твоя живот. В случая да оставиш Господ да бъде твой водач, Господ да бъде твой шофьор, твой пилот на твоя живот. Тъй, че ти да вървиш след Него, а не Той след тебе. Ето това е вярата. И ако имаме такава вяра и поискаме, върви Господ пред нас, а ние след Него, тогава наистина ще имаме и думи на устата си, както е и казал Той. Не се грижете какво ще кажете в това време, защото аз ще бъда с вас, аз ще ви дам и аз ще говоря вместо вас. Тъй, затова възлюбени в Господа, брати и сестри, нека помним, че по име, по фамилия, ние всички заедно с вас се зовеме Христови, християни, защото сме едно семейство и сме призовани да бъдем едно цяло, една плът на Господа наш Исус Христос. Затова да вярваме в Него, да се уповаваме Него, за да можем наистина да се спасиме, да влезем в Царството Божие, където не престава радостта на всички, които се веселят, където всички гледат сиянието на Божието лице, лице в лице. Амин. Благословен Бог наш, сега винаги и во веки веков. Амин. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешните и смирените, усърдно сега да се претечем към Богородица и да паднем пред Те в покаяние и от дълбочината в душата си да извикаме: Владичице, смили съдта си, ни помогни и побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе заедничка надежда имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Богородице, ние недостойните няма да спрем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстоявала да се молиш за нас, кой би ни избавил от толкова беди? Кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви беди. На Господа се помоли. Господи, помилуй. Защото си свят Боже наш, на Тебе слава отдаваме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин.
Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Amen. Мир се. И духови Твоему, прокивен глас трети, Господи мое, светлина и мое спасение, от кого ще се боя? Господи, крепост на мой живот, от кого ще се плаша? Премъдрост. И посланието на светия апостол Павла до евреите чтение. Да внимаваме. Братя, както освещаващият, да и освещаваните, всички са от едного. Затова го Исус Христос се не срамува да ги нарече братя, думайки: ще възвеся името ти на братята си, после църква ще те възпея, и пак аз ще се уповавам нему, и пак ето ме мене и децата, които Бог ми даде, а понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, та че смъртта да порази оногова, у когото е властта на смъртта, сирич дявола, и да избави уния, които от страх пред смъртта, през цел живот бяха подложени на робство, защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Аврамово приема. Затова длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен, първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване греховете на народа, защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Вірте читающему. Премъдрост, Богоен и страх Божий да чуем Светото Евангелие, мир на всички. И духови Твоему. Ще се чете Светото Евангелие от Светия апостол Евангелист Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наричана Витезда, в която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи,
пароми изсъхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижеше водата, и който правлиза 6 лет раздвижената водата, оздравяваше. От каквато болест и да бе далечна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. На Господа се помоли. Господи, За да помилуй. се жив спасението нашите души, на Господа се помоли. Господи, За мира по помилуй. целия свят, на благословителците Божи църкви и делението на всички, на Господа се помоли. Господи, За този свят храм и за онези, които влизат в него с вяра, богоен страх Божий, на Господа се помоли. За високо преосвещение наш митрополит Николай, за преосвещеният Смоленски епископ Севион, за чистото свещенство, за дяконството в Христа, за целият църковен клир и за всички люди, на Господа се помоли. За православните християни, на Господа да се помоли. За това село, за всеки град, село, страна, за Господа се помоли. За добротворен въздух, за изобилие на земите, по тези бедни времена, на Господа се помоли. Господи, За неговото помилуй. слава, който съвпадение с спасението им, на Господа се помоли. Господи, помилуй. Да се освети глас и вода с силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да слезе на тази вода, очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде тази вода лечителна с душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се изпрати Богата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се просветят, че светлята на разума и до същата Троица, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да направи Господ Бог на своето царство, чрез причащаването по разсъдчо с тази вода, на Господа да се помоли. За да се избави от всяки скръбния обедаем, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Като повелем заедно всички свети и пресветата, пречиста, преблагословенна, славна Владица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека се ми себе си един друг и целият наш живот на Христа Бога да отдаде. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Свети Дух, сега и всякога во веки веков. На Господ да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при нас, Твоите раби, които Ти се молим, и изпрати Светия Твой Дух и освети тая вода. И дай на приемащите Твои раби премахване от страданията, прошка на греховете, освобождаване от всяко зло, а така също затвърдяване и освещаване на домовете им. Защото е благословено и препрославлено великолепното Твое име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков.
Да си, Господи, помилуй, благочестивия кръстови български народ и го запази по Твоята закрила. Амин. Си, Господи, помилуй, високопресвещения митрополит наш Николай, пресвещенец Смоленски, епископ Висерион, всички православни епископи, които вярно преподават Словото от Твоята истина, всички свещенически и монашески чин. Амин. Си, Господи, помилуй православните християни, които стоят тук и се молят. Амин. Всички православни християни, които живеят в това село. Амин. Даруй душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе, бъди от всичко милостив, помили, Господи, които не мразят и които не обичат погощи наши гратилни, които са тук и които по уважителна причина отсъстват, помили, Господи, братите ни, които са в плени, скърби, помили от тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя, защото Ти си извората и изцелените, Христе Боже наш, за това слава Ти отправяме с безначалното Отец и Пресветия Богия и Кръст Твой до сега и винаги во веки веков. И на всички. И духови Твоему. Поклонете главите си пред Господа. Господи, Ти, който помоля се да се журдани, да се държавата на който се чуе за всички нас, които чрез прекланяне присвърташ им нашата рабска покорност. Удостойни чрез причащаването с тази вода, да си изпълним с Твоето свещение и да бъде то за нас за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето свещение, на Тебе въздаваме слава, благодаря и поклонение с безначалният Отец. С Ти благ и праща до сега и винаги и во веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя. Твой нас, Боже, според Твоята велика милост, молим Ти се, чуй ни помилуй. Господи, Помилуй, Господи, Петър, Василена, Маргарита, Милена, Петър, Андрея, Марио, Марцели, Катерина, Мони, Васил, Слава, Борис, Иван, Спаска, Билка, Калоян, Ани, Свето, Зар, Костадин, Бойка, Петър, Гергана, Йордана, Костадин, Дялка, Васка, Лазар, Николета, Валентина, Стефан, Елена, Мария, Андрей, Карина, Павел, Захар, Александра, Стефан, Екатерина, Людмила, Стевка, Марийка, Манол, Микаела, Благой, Анастасия, Стефани, Марая, Райчо, Станка, Елена, Анастасия, Петя, Славена, Евгений, Джани, Виктор, Лили, Христо, Димитър, Гергана, Злотница, Красимир, Петър, Мариета, Евелина, Николина, Красимир, Павлина, Им, Светлин, Каролина, Константин, Костадинка, Иваева, Александър, Мария, Иваева, Дескас, Мария, Веселина, Василка, Иван, Георги, Валентина, Иван, Любен, Лора, Елеонора, Оглашен, Антон, Станка, Мила, Азлата, Георги, Калин, Светослава, Мартина, Танас, Калина, Величка, Мария, Димитра, Наташа, Костадинца, Калина, Евгений, Мария, Радко, Анна, Мария, Красимир, Кристина, Александър, Петър, Надя, Анастасия, Васил, Димитър, Наталия, Илия, Дона, Надя, Елиза,
Николая, Димашчета, Иван, Радка, Златка, Даниела, Тодор, Ева, Изабел, Даниел, Мария, Бетни, Мариана, Рада, Дора, Бенко, Радост, Веселина, Ваня, Каролина, Сина, Теодора, Семен, Мария, Иван, Делик, Александър, Петра, Здравко, Дани, Ивана, Славка, Манол, Милка, Люба, Еляна, Никола, Галя, Светелина, Дания, Руска, Иван, Красимира, Марин, Георги, Кристина, Месе, Василена и Иван, Петър, Иванка, Георги, Величка, Станислав, Кристина, Иванка, Теодор, Иван, Женета, Неделя, Грея, Мирославен, Людмила, Василка, Мария, Иванка, Васил, Радка, Стоян, Теодора, Васил, Ирина, Презицера, Димитър Ерей, Димитър Ерей, Диан Голяш, Калин, Филип, Венцислав, Ирина, Кирил, Невяна, Боряна, Марин, Павел, Елеонора, Христо, Мария, Теодора, Петко, Марко, Ана, Никола, Валентина, Симеона, Теодора, Недялка, Мария, Тодор, Румяна, Апостол, Мария, Сена, Анастас, Владка, Анастасия, Иван Боляш, Дарина Боляшка, Кирил. Всички православни християни, които тук и се молят, които празнуват този свят празник, които очакват от Тебе велики и богати милости. Защото си свят и човеколюбец Бог и на Тебе слава отдаваме на Отца и Син и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Отче благослови. Христос, истинският Бог наш, който заради нашето спасение се кръсти в Йордан от Йоанна, помолите на пречистата своя майка, и сте славни сехвални апостоли, и сте славни доробедни мъченици, и сте преподобни и богоносни наши отци, на светите мъченици Кирик и Олита, и на светия благоверен княз Владимир, чиято памет честваме днес и на всички свои светии, да ни спаси и помилва, защото е благ и човеколюбец. Молите с наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Сега заповядайте да си вземете от анафората и да бъдете унесени със светената вода. И Господи, люби Твоя, и благослови достояние Твоя. Престол Твой вчителство, Господи, люби Твоя, И благослови достояние Твое во веки, православному българскому народу, нас сохрани и даруя, и Твое сохраняй, Христом Твоим. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое по веки, православному българскому народу, на съпротивния даруя, и Твое сохраняя, Христом Твоим свидетелство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое по веки, православному българскому народу, на съпротивния даруя,
Твоє сохраняє, крестом Твоїм жителем. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Православному болгарскому народу на добротимия даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителям. Господи, и благослови Без помыслить.